от царевица ли? Аре, един дафан и една риба. Има. Има бе. Аре, снимайте. Как бе, давай сега. Начална стойка ще я извадиш, бе. Ти му изтървеш, Василе! Чи едро. Страшен. Само да стипите ще го има. Браво, Наско. Неговата. Откач. Не, как се откач? Как се откачи на Васко рибата, бе? Ей, за кеп, бе, как ще го ловиш? Не на неделко да се кие. Добре само. Майсторове, с лъжица го кепна. Майстор. Който отбора се скора. Взяхме мозъка. Това е такива костури, да. Пак ще го вадиш, бе. Сега за стръв. Направо за стръв. За фом. Добре, че беше тази част на тежко.